Сирената на този влак огласява за първи път индийският салон на парижкото Гран Кафе, разположено на булеварда на Капуцините на 28 декември 1895 година. Това, разбира се, не е съвсем вярно. Това пътуване е задвижено от светлината и бързо напуска парижкото депо, за да поеме магическото си пътешествие по целия свят и да се превърне в изкуство, което и до днес вълнува зрителите пред екрана. През същата година в София благодарните граждани издигат паметника на Васил Левски. Княжеският дворец, преустроен по най-добрите образци от европейската архитектура, се здобива с ново крило и започва изграждането на военния клуб, който заема внушително място в културния живот на младата тогава столица. Но тези истории са разказвани много пъти. София се превръща в обществен и културен център, който будни българи, предприемачи и дори авантюристи от Европа и цял свят изграждат в красив и модерен град. Кинематографът не прави изключение и скоро след раждането си се установява в България като модерно забавление и маркер за развитието на светско общество. Повече от половин век след 1960 година беше известно, че първата прожекция в България се е състояла в Русе, но през 2013 година доктор на науките Петър Кърджилов попада на най-ранното известно свидетелство за прожекция в България, поместено в рубриката «Вътрешни новини» на вестник Народни права, година 6, номер 141 от 8 декември 1896 година. Едва една година след легендарното представление в Париж. Господин Мелисон, известен на столичната публика със своите сеанси върху хипнотизма, в салона на хотел Македония показва на любопитните едно ново изобретение на Едисона. Известно е, че фигурите на магическия фенер стоят неподвижно. Едисон е направил да се движат и меняват фигурите. Свидетелства за гастролите на Мелисон има и в други столични салони, като този на читалище Славянска беседа. В четвъртък, 17-во, ще се даде в салона на читалище Славянска беседа голямо представление и вокален концерт на всемирно известния професор Мелисон. Вестник Мир, година 3, номер 303. 15 октомври 1896, страница 3. България се оказва една от цивилизованите държави, посетени от кинематографа още през 1896 година. Показаната в хотел Македония кинохроника, пристанището на Варна, може би е първия заснет в България или дори на Балканите филм. Обявата за прожекцията включва и кратко резюме на съдържанието. Например, пристанището на Варна се вижда цялото. След това пристига един параход и започва да излиза публиката из него в такъво множество, щото струва ви се, че цял мравуняк извира. Цилиндраши, турци, дами, коя от коя по-хубавици, деца, изобщо всекакви екземпляри. След това дохождат любопитни да гледат парахода. За прожекциите на Мелисон в София през декември 1896 година свидетелстват едновременно обявите за събитието във вестник Мир и вестник Народни права. Новото светско забавление все още като сензация бързо набира популярност в обществения живот. В периода между 1897 и 1900 година странстващите из Европа кинематографи все по-често посещават София и изнасят своите представления в модерните на времето салони. Пилзенската пивница, кафенето на хотел България, салона на Славянска беседа, площад Александър I, също двореца. Първите представления на кинематографа са приемани и с известни резерви от българската общественост. Новото забавление все още буди подозрение, а периодичният печат реагира с неприязън към някои неуспешни опити за прожекции. Думата ни е, че от дълго време насам сме забележили, защото разни немски и тям подобни гладници и шарлатани да дохождат тук и да експлоатират и мамят хората чрез разни панорами, представления, невидени чудеса, кинематографи и други такива, без всъщност ни най-малко да оправдават своите чудесни обещания, залепени на улиците на големи и всевъзможни помпозни обявления. Ние мислим, че нужно е да се запрети да съблачат хората чрез своите лъжи и измами и да ги обощават само с шарлатаниите си. Вестник Отзив, година 1, номер 50. Други прожекции откровенно смущават обществото със съдържанието си. Някой си професор Бенке имал честа тези дни да се яви на почитаемата столична публика с един вид безплатни програми, че след обикновените представления на живи картини чрез своя кинематограф ще показва пикантни картини само за възрастни мъже. Като например в банята, най-сетне сами сме, утрешен тоалет и други. Какви ще бъдат тези пикантни картини само за възрастни мъже? И доколко този професор ще пощади чувствата на учащата се младеж и ще й откаже, въпреки своите материални интереси, удоволствието да види тези пикантни кадри, всеки благоразумен човек може да съди и да предвиди. Затова ние мислим, че няма да бъде зле за обществения морал, ако столичното градоначалство се запознае най-напред с пикантните картини на професор Бенке, който по всяка вероятност знае много добре, че колкото повече се запрещава едно нещо, толкова по-силно се желае. Зората на новия век, представленията на кинематографа продължават в столицата, като важно културно събитие, широко отразявано в периодичната преса.
През 1903 Илинденско-Преображенското въстание привлича интереса на американския филмов продуцент Чарлз Урбан и той изпраща в България оператора Чарлз Райдър Нобъл, който прави възстановки на мигове от епопеята и документира неволята на бежанците и още няколко кинематограми. Според каталога на Урбан от 1907 година, филмите «България и нейните жители», «Македония и въстанниците», «Българската пехота и българската кавалерия и артилерия» съдържат епизоди заснети от Нобъл през 1903-1904 година. Появяват се и подвижните кина, обширни, с огромна шатра, повечето разполагали с локомобил, парен генератор за електрически ток. Много от тях се трансформират в стационарни. В първите години на 20 век салонът на дружество Славянска беседа на 1 и 3 март 1904 година Чарлз Нобъл демонстрира своите кинематограми. Прес април 1905 французите Делон и Бенита смайват софиянци както със своите спиритически сеанси, така и с картини с кинематограф или кинематографически сцени, показани с помощта на американски биоскоп. Там, през октомври 1905 година, австро-унгарецът Геза Енгелман провежда 5 кинопрожекции, една от които на 28 е само за мъже. През декември 1906 италианецът Армандо Амбрози изнася много разнообразна програма, част от която са показите с усъвършенстван кинематограф. По същото време салонът е даден под наем на българския фотограф Александър Карагюлев за представлението с кинематограф на 13-го вечерта. Там, през септември, поручик Зографски осъществява сеанси със своята машина кинематограф, показвайки филми на Пате Фрер. Киното заживява своя живот в центъра на София с ежевечерните си представления в програмата на новопостроения театър Нова Америка, Вариете Нови Неапол, театър Аполо срещу баните и неусетно се слива с културния живот на столицата. Кинематографът прави голям прогрес в настояще време. Лека по лека той си пробива път и у нас. На втори във военното училище станаха големи тържества за празника на престолонаследника. По този случай столичният инженер Игнат Гайдушев, който има свой кинематограф в театър Аполо, е направил със специални фотографически апарати многобройни снимки на юнкерските игри и от увеселението въобще. Филмите и кинематографите стават все по-модерни, а прожекциите все по-истински. На 20 май 1912 година в салона на Нова Америка се дава първото кинемаколорно изображение в България. Досегашният начин за предаване на кинематографическите снимки не задоволява вече публиката, която започва да става все по-взискателна към художеството и отзивчива за изящното. Едно поразително сходство с природата и най-детайлно предаване на всички нюанси се получава единствено при кинемаколора. Последното усъвършенстване при кинематографията. На 4 декември 1908 година отваря врати Модерен театър, първото стационарно кино в София. Малко по-късно, 1910 година, започват прожекциите в новопостроеното кино Одеон. Представления се дават и в градското казино, в салон Витуша, хотел Македония, кинотеатър Едисон, Бирария булевард и така нататък. Кинематографът отразява в хроники и документални филми обществения живот в България. На лента се заснема обявяването на независимостта, откриването на Петото Велико народно събрание, влизането в София на принц Фердинанд, цар на България на 12 октомври, събития и кинохроники от Балканската война. Влакът на киното прекосява над лъж и шир страната, а светлината, която задвижва това пътуване, остава завинаги в пластовете на националната ни култура. Тук нашето пътешествие завършва, за да започне официалната история на българското кино с първия български игрален филм «Българан е галант», представен на 12 януари 1915 година.